сръбската танцуваща дама. Според Приятели, мита, една това е сръбскиня се истинско ли? влюбила в мъж от друго село, Те ще но напишат в любовта й коментарите. не е била одобрена от семейството й. Смята се, че нейният дух обитава сръбските селски райони и хората могат да я Приятели, видят, да това ще танцува, си кажем. да пее тъжни И песни. истинска Според легендата, ако ута някой баба я види, и не. трябва да преживее нещастие Приятели, и накрая това е моят приятел митът Боби, е включен Боян в множество се казва. сръбски културни И той ми е най-добрият компоненти, приятел. включително музика, Знам всичко. литература и филми. Да. През февруари месец Ако се чудите 2023 година, какъв е този 11-секундно телефон, видео с смущаващ това е звук неговия на заден телефон. план породи страх в интернет потребителите. Той показва мистериозна жена, танцуваща Това на ута сред улиците на Това е звезда една Бел баба, и се която твърди, че ута какво е заснет и от пеше прозореца това, на най-близката къща. и сега Жената е пеше, облечена в традиционна сръбска носия, размахва ръце в страни това там. и движи петите си Гледахме отляво цялото надясно видео. Ама многократно. беше Няколко страшно. души смятат, че във С видеото тежести. от 2021 година е била в традиционна сръбска носия, а дамата през 2023 година е била в прости панталони и риза. Смята се, че модела на танца вално. е подобен на сръбски танц, наречен коло. милиарда. Предполага се, че Гледайте. мистерията е започнала през 1998 година и от тогава хората твърдят, че са забелязвали мистериозната дама многократно. Смята се, че тя носи нож със себе си и скача пред хора и коли, като ги заплашва за животите им. Според това някои не е непроверени разпет. публикации и блогове в интернет от хора, които И твърдят, после че ще са видите срещали нашето дамата, видео с дамата Бобито, твърди, че е как посланник играе на Roblox. смъртта и се нуждае от живота. После ще видите в нашето един видео. ритуал, за да възкраси краля на Сърбия. В интернет бяха разпространили няколко видеозаписа, които твърдят, че хората наистина са забелязали мистериозната дама и всички я снимат в гръб. За видеото през 2023 година се твърди, че е заснето близо до градска болница, а възрастната жена е психично Защото е- болна. Видеото от те 2023 бяха. година с участието на сръбската танцуваща дама в TikTok получи над Стане 105 милиона сега гледания правото. и над Сега 6 трябва милиона мълчим. харесвания. По-късно това видео зарази Twitter. Смята се, че дебатът дали видеоклипът е верен или не е причината да стане толкова популярен. Според някои непотвърдени слухове, дамата във видеото от 2023 година е била арестувана, докато други твърдят, че тя никога не е била открита, въпреки задълбоченото разследване. Ако не сте чували за сръбската танцуваща дама, ето това е нейната история. Доста страшно звучи, нали? И аз като го разбрах, се стреснах И доста. аз. Но според вас това истина ли е, мит ли е, лъжа ли е, нарочно ли е направен този Аз клип, мисля, е за да лъжа. събере гледания? Това ще го оставя изцяло на вас. Наскоро качиха видеоклип с шорт филм на сръбската танцуваща дама, така че нека го изгледаме заедно. Сложили сме слушалките, чуваме някаква музичка и сме пуснали клипа. Пръснете лайк бутона, момчета и момичета, и се абонирайте за канала си. И за моя канал преснете лайка. Някаква странна музичка, която би трябвало да е позната на всички, но на мен не ми е Ама позната. тя стои- Капа е. Аз сигурно си гледа Тя тиктока, там- братле. Аз филма Как наистина не не съм да гледал, така чуват че добре, не знам какво се защото случва и говорите или виждам чуват? нещо много Айде. тежко. Аз ако видя Ей, тази ти там. сръбска танцуваща дама, изобщо няма да я снимам, човек. Изобщо няма да я снимам. Аз ще избягам. С 300. С 300, братле. Кой нормален човек ще снима някаква, дето танцува на улицата, бе, брат? И то някакви странни танци. О, да сме отегава изглежда. Тъс, между другото, не е подходяща за този филм. Само това ще кажа. Ако беше някоя по-така на възраст, жена, можеше и да стане. Та така ми изглежда не толкова на възраст. С ножката, братле, и сега тръгва да гони. Това го знаем от видеото ми в TikTok и в YouTube Shorts. Какво се случва сега? Е време да разберем. Тя ще се скрие зад вазата, много лоша Да, ма идея. тя ще види. Наистина твърде лоша идея, само това ще ви кажа. Ама Да, и без тъс точно тук ще спре, брат. Да, ма Тя тя като влиза. такова, да, и Тихо. сякаш не надушва. Шорт филмче, което не знам къде е снимално това, между другото. Може и в Сърбия да е снимално, братле. Знае ли човек? Ага, да, чай, кога се прибра, бе, от? Чакай малко. Та се прибран, по-ли. И сега ще е в стаята, брат. 100%. Така се случва. Сега Така да не се се случва, стресни ти, не, идиот. защото в края ще има нещо много 100% ще страшно. бъде Никой такова, да ни го казва. Ага. И ти да ни го казваш. Айде, припич, маче. Мамка му. Аз бих се самоубил сам. Да, аз се знаех, че е вътре, брат. Джиджис. Това беше. Момчета и момичета, както видяхте, това беше сръбската танцуваща дама. Нейната история, изгледахме един къс. И така, приятели, надяваме се днешния клип да ви е харесал. Поне приехме, ама това... Е лъжа. Да. И, приятели, може да се абонирате за тоя. Това е истинско и дух. Ето вижте как се казва канала. И така се казва канала.
И ако искате да разберете това дали е истина, Да. може да го погледнете и вие да разберете. И да пишете. И да видите новото му видео на Грима Шейк. Не Ето. гледах Мико. Днескашното видео ще реагираме на най-неочакваните, неочаквани моменти в света, така Ай, че... гледам. Благодаря, че гледахте. Бай, бай и Бай, до скоро. бай.